Не знам. Не знам как да започна, не знам какво да кажа и не знам как да се държа. Здравейте! Здравейте! Аз съм Кристина и това е моят първи дейли влог. Най-вероятно още доста дълго време ще се чувстваме взаимно сконфузно да се гледаме. Искам да създам своето малко интернет пространство, в което да споделям своето ежедневие, от тези малки моменти, нещата, които просто ме карат да се чувствам вдъхновена. Добре дошли! Няма как да не ви запозная и с принцът на моя дом, кралят на моето сърце. Това е Лео. Коя е най-любимата поза на вашето куче? Моето така може да седи и да си спи абсолютно цял ден. Преди няколко дни се върнах от остров Бали. Взех решението да тръгна сама. Впоследствие моя много близка приятелка си купи билет и макар и за кратко дойде с мен. След което останах сама, пътувах, видях едни от най-красивите плажове, преживях едни от най-прекрасните моменти, които съм преживявала до момента. Много е приятно, защото се запознах с прекрасни хора, бях заобиколена от много позитивна енергия, от много прекрасно слънчево време. Местните хора са изключително мили, изключително приятни. Ще прикача и някои клипчета от остров Бали, тъй като мен лично много си ме радва. Това са едни от най-прекрасните гледки, които някога съм виждала в живота си. И споделям ги с вас. Покажа някои от нещата, които купих за подаръци. Като в Бали, в Убуд намерихме верига магазин Папая, който е с много сладки, много хубави бижута. Моята приятелка ми подари ето това, което е люта чушка и истинска перла, като в момента, в който видя лютата чушка, просто всичко приключи, защото първо аз се влюбих в нея, второ това е много мой тип, защото аз обожавам люта храна, почти на всичко нося люто, включително си донесох пресни люти чушки от Бали. Купила съм за моите приятелки ето такива гривнички, тази е с по-голяма перличка, тези са с по-малки. От тях съм купила 4 броя. Разбира се, да не забравяме естествените подаръци, които всеки може да донесе на близките си. Това са коралчета, рапанчета, всякакъв вид мишки. Общо взето на всеки плаж в Бали може да си намериш различни неща и всичките са уникални, всичките са красиви и според мен са страхотен подарък. Ето това кафе съм купила, което е 35 000 индонезийски рупии. Това ще рече, че това кафе е 3,50 лева, което е, да кажем, около евро и 70. Да, толкова е премиум кафето. Има сигурно и по-скъпи, но аз започнах да пазарувам тези неща в последния момент от супермаркета до нас, който беше в Улуато и не беше най-евтиният дори, но и не предлагаше кой знае какво. Така, това, което съм купила от същият магазин за майка ми е ето това герданче
което тук е с естествена амида. Даже тук се върти. Много ми харесва, хора. Изключително ефтини неща са. Гривничките са по 50 000, което 50 000 са 2,50 евро, а това герданче е 60 000, което е 3 евро. Също на нея съм сложила някои мидички, коралчета, заедно с кафенцето. И много ми беше трудно да приема, че изобщо се прибрах. Първо, защото изобщо не исках. Просто ситуацията за близки, за роднини, за всички около мен, заради настоящата война. Всъщност, то си е цяло приключение това как се прибрах. Но искам да ви покажа, че дойдох от 30, 32, 33 градуса на 10. Това е гледката ми от прозореца и не знам дали се вижда, но вали. Вали и как да ви кажа, не е най-очарователното време за добро настроение. Това си е време за лежане и за гушкане. Погледнете какво черно петно ми излезе. Аз още в Бали се мазах с крем против петна, но според мен ще се стигне до някаква процедура. Няма как да ги изчистя. Въпреки че, освен това петно, според мен е чаровно човек да има лунички. Да ви покажа крема, с който се мажа за петна. И това е серумът, който ползвам за петна. И нека, ако някой от вас го е ползвал, също да ми даде мнение. Към момента не мога да кажа, че съм очарована, но и бях на доста силно слънце, въпреки 50-тият фактор. Това си е доста популярен крем, B5 на La Roche. Доволна съм, много ми харесва, въпреки че ми остава мазен филм след това. А този крем го видях от TikTok. Всъщност аз го имах, но в TikTok стана вайрал да си мажат лицето с него, въпреки че той е за белези. С азиатска центела е. Уха е много приятно и от него наистина кожата ми на лицето е много сияйна. Много сияйна, много ми харесва. Вижте го този. Той просто може да лежи цял ден, да спи и нищо да не прави. И е щастлив, де. Не се оплаква. Кажи нещо. Лейче, спинкаш ли, мам? Спинкаш? Той винаги си прави нещо като трон, клепва се отгоре и това е неговият обичайен хабитат. Но изобщо не съм фен на това постоянно да си купувам някаква козметика. Залагам предимно на продукти, които знам, че работят. Рядко изпробвам нови неща, но съм се инфлуенснала да си поръчам от продуктите на Santra, Beautiful. Много хора ги харесват. Виждам много позитивни мнения и не само за това, че брандът е български, с доста изчистен състав, така че сега ще ми предстои една поръчка оттам. И без това кожата ми има наистина огромна нужда от хидратация. Хора, забравям да снимам. Нова съм. Пазарът приключи, току-що се прибирам и сега ще ви покажа какво напазарувах. Оцелих някоя кьорава промоция, минах и през Kaufland, минах и през Lidl, така че ето това беше аутфита за деня, защото не спира да вали, не спира да вали и не спира да бъде студено. Но стига съм се оплаквала. Всъщност във всяко едно време трябва да намираме причина да сме усмихнати, щастливи и позитивни. Преди да започна с покупките, искам да ви покажа как майка ми идва в къщи. Задължително е сготвила нещо, като сега ми е направила гювеч с картофи и месо, направила ми е таратор, супа топчета, опекла ми е питка и ми е направила тутманик. Ето, това току-що беше нападнато. Питката е много сладка, всъщност всичко е много вкусно. Това е пазарът горе-долу, не мога точно да ви кажа колко струваше всичко. Ето има и някои неща, които не са много полезни, но примерно това аз
Аз много обичам тези кашкавалени пръчици на Airfryer за 5 минути. Стават супер бързо. Така, сега тези домати бяха на промоция. Принципно са доста скъпи. Тази вечер ще готвим с кариди, защото взех от тях и бяха намалени. Нещо, което купувам за първи път от Kaufland е този кленов сироп. Надявам се да ми хареса. Вкъщи майонеза не се купува. Майонеза правя само аз. И в нея принципно слагам или фреш лимон, тъй като винаги имам лимони вкъщи, или фреш лайм. Дори и с лимон тузо се получава. Всякак може да стане. Много е лесно. Става за под 2 минути. Но пък това също е идеален заместител за лъжицата кисело, която всъщност е нужна, за да си направим майонеза. Авокадово олио беше намалено в Kaufland на 10 евро. Нормално кисело мляко. Нямам претенции към марка. Избирам всеки път различно. Този път явно сме на Верея. Взех и кокосов йогурт, който този също много обичам. Това сирене харесва ми. Майка ми го купи. После каза, че го е купила за мен. Принципно сега нямах нужда от сирене, но майките са така. Купувам доста често този микс, който е с зеле и морков. И както вече ви казах, правя домашна майонеза и доста бързо и лесно се здобивам с салата с зеле с майонеза. Тези много ги харесвам. Протеинови яйца парчета. Да, съдържат захар. 19,5 грама на 100. Като всяко от барчетата е 53 грама, което черче е приблизително 10 грама захар на едно барче. Изобщо не е малко. Друго, което за първи път взимам, са тези Дели Снак, които са в случая гауда и някакви саламчета. А тук два вида сирене. Чедър и гауда. Това е пазара. Мисля, че приблизително тази част е от около 70-75 евро ми струваше. А извън хранителните продукти, това са любимите ми торбички от Lidl за боклук. Показа ми една приятелка. Първо, че ухаят супер, второ, че са точно моят размер кошче за боклук. И нещо, което за втори път взимам, е препарат за почистване на пералня. Принципно си я почиствам сама с оцет. Пускам я на 90 градуса програма и наистина излиза, вътре се върти една супер мръсна и черна вода, но пък е хубаво да имам и такъв препарат понякога, просто да направя с него. И друго, за първи път видях краставици под 10 лева за килограм. Всъщност тези са на бройка. Бяха по 55 или 59 цента за брой. И това е пазара. От Kaufland доста често и почти винаги всъщност зареждам зеленчуци, защото винаги вкъщи имам броколи, карфьол, винаги имам и замразен грах, но често ползвам и такъв от буркани. Обичаме много паста. Вкъщи се готви паста. Като цяло майка ми доста години е живяла в Италия и просто няма как без паста. Просто няма как. Това му е най-любимото местенце. Най-любимото. Намерих тези витамини, ашваганда. Има още супер много продукти, които са под формата на желирани бомбони. Не е хубаво да се прекалява, така че знам, че са вкусни, но следете опаковката и пийте количеството, което е изписано. Не дейте да прекалявате, въпреки че са много вкусни. Друго нещо, което много ми хареса,
не мога да кажа толкова като резултат, колкото идеята, че е вкусно и че е полезно. Това е колагенът на Натуралико. За да се усвои колагенът, е нужно да съдържа в себе си витамин С или да си го приемате отделно. В този конкретно има витамин С. Той е течен. Не знам дали се държи в хладилника, но аз го държа там, след като го отворя. Приема се по изключително малко количество, мисля, че около 25 мл. Е дозата, като този е обогатен с биотин и сами може да видите, че спомага за много неща. След 25 годишна възраст би трябвало да знаете, че колагенът в телата ни доста рязко започна да спада с не знам точно колко процента годишно. И не мога да кажа, нали, че съм видяла някакви големи разлики, но пък се чувствам вътрешно удовлетворение от факта, че знам, че приемам колаген. Да, има разлика и от различните видове колагени, така че всеки кой каквото търси, разбира се. Този конкретно съм си го поръчала от Озон и беше намален. А тези от един друг сайт, който, ако искате, мога да го оставя в описание. Здравейте и добро утро! Включвам се от следващия ден, защото така и забравих да довърша влога. Искам да уточня, че не сготвих скаридите, замразих ги, защото просто има доста наготвена храна от майка ми. Искам да се извиня за непрофесионалната обработка. Учим се заедно в движение. Ще се радвам да оставите вашата градивна критика и съвети в коментар. И благодаря на всички, които останаха до тук да гледат. Надявам се да съм донесла малко настроение. И искам само да кажа, че днес е слънчево навън. Днес е денят. Така че оправяме се и отиваме навън на разходка с Лео. Лео, ще ходим ли на разходка? Ще ходим ли на разходка, Лей? Ще ходим ли на разходка? Той е винаги готов. Чао!